Какво мислите за мача днес? Ами, напълно равностоен матч, заслужено закономерно равенство 0-0, с оглед на това, че и двата отбора доста така сили хвърлиха, обаче в средата на терена с много малко голови положения. Отбора на Пирин имаше един-два удара първото по време от далечно разстояние, през второто по време нямаха нищо. Ние почти същата работа с изключение на една-две статични ситуации можеше да отбележиме и все пак съм доволен от старанието и от мъжеството, което показва отбора. Следващата неделя е последния матч от полусезона. Как ще коментирате играта на отбора в началото на полусезона и сега вече в края? Ами аз мисля, че сме на прав път с оглед на това, че много пъти съм ви казвал, че през лятото не можахме да направим нито подготовка, нито контролни мачове, нито така селекция. Всичко го правим в движение, това съм го казвал и на ваши колеги. И отбора тук сега влезе в една серия от 5 поредни матча без допуснат гол, 4 победи и днеска дербито равен матч. Аз съм доволен от това, че показва характер, почва да показва този пернишки дух, който искаме да го има. Значи на нас в момента така ни липсва класа при повечето, доста от състезателите и това, че нямахме равностойна пейка през целия сезон, си оказва влияние. Също така и при някои момчета, които сега отскоро се включиха в отбора, има липсва физическа подготовка и тук така второто по време при няколко души си пролича това доста ясно и затова може би не можахме да стигнем до по-добър резултат. Добре, благодарим ви.